гости, ами имаме днеска разкриваме едно надграждане на програмата Мобилни социални екипи. На територията на МБАЛ Свети Пантелеймон разкриваме доброволческа служба в подкрепа на хора, лица, които постъпват в спешното отделение. Целта на тази служба е да придружим, да подкрепим хора, които имат сериозни здравословни проблеми, да им съдействаме. Днес сме на откриването на нашия приемен кабинет, където наши доброволци, както и служители на Червения кръст, ще подкрепят пациенти, които са непридружени и пристигат в болничното заведение без някой, който да им помага да се ориентират и да се чисто логистично да се придвижват през спешното, през местата, през където трябва да мине и така нататък. И просто оказваме подкрепа на хората, които имат нужда. Програмата обхваща възрастно самотно живеещи хора, но разширявам я с тази доброволческа служба Свети Пантелеймон, за да запълним тази ниша между социалните, здравните услуги и особено когато човек е болен сам и се налага да бъде хоспитализиран, добре, знаете, винаги да бъде придружаван от някого. Доброволчеството изобщо в България, тя все още е в зародиш. Нямаме тази култура на доброволчество, както има на Запад. И сега в момента изграждаме. И Червения кръст ни помага много с това, с това постоянство, което виждаме през годините. За да създадем такава култура. Това е много важно. Хора, които могат да се лишат от лично време или от някакво занимание, да са в помощ на други хора. Всички са обучени първа до лекарска помощ при различни ситуации. От пътния травматизъм, до злополуки в планината, до инциденти. Но първа до лекарска помощ. Най-важно е какво да не увредят на пострадалия и как да реагират, да подготвят работата на медиците. Това е много важно. Инициативата е много добра и смятам, че ще бъдем полезни на целия град Пловдив с тази дейност съвместна. Това е една тема, която е много специална за мен и наистина смятам, че всеки има нужда от подкрепа, особено в такъв тежък момент, когато се налага да постъпи в болница и понякога може да бъде доста трудно да се ориентираш, когато си сам човек. Важно за нашите потребители на програмата, първо, че те имат на разположение кол-център 24 часа, където могат да подадат сигнал, могат да плануват нещата, имат обратна връзка, седмично обаждане от кол-центъра, т.е. проследяваме тяхното състояние. Имаме ангажимента транспорт до болница при нужда, при плановано хоспитализиране или при изписване от болницата. Много често хората няма кой да ги вземе, за да ги придружи до своя дом. Това са нашите мобилни екипи. Колко време бяхте доброволни? Между 2 и 3 години. Бях доброволец, само хубави моменти, много приятелства, много удовлетвореност от свършената работа. Участвали сме в всички кампании, които по това време бяха активни, както помощ с разнасяне на хранителни продукти, така и антиспин кампании, така и кампании за набиране на средства. Истина беше един много хубав период и когато човек се води от благородността, наистина резултатите не закъсняват. Очакваме доброволците да са между 30-40 обучени, квалифицирани и със желание. Но всеки, който иска да се присъедини към програмата, може да се запише, да бъде обучен и тогава да участва. В доброволчеството има много хубави моменти, удовлетворяващи, но има и тежки моменти. Бих призвал всички млади хора наистина да опитат. Нека всеки един от нас бъде поне малко полезен на обществото.